Изпитваш болка в задната част на главата, когато правиш някакво упражнение с по-голям интензитет. Ами това може да е така наречената окципитална болка. От какво се причинява тя и как да се погрижим за нея, нека да разберем сега. Какво ще ни е нужно? Ластик за пилатес или пък кърпа, която да поставим в основата на врата или там, където е най-голямата болкова симптоматика. Да изпънем лактите напред в една права линия спрямо раменете, да опънем ластика и да облегнем главата и брадичката назад, задържайки така 5-6 секунди, плавно отпускайки напрежението и повтаряйки цялото движение за 10 до 15 повторения, така че да се усети ефекта. Освен за окципитална болка, също така ще ви свърши и прекрасна работа за протрузи и дискови хернии в областта на врата. За втората част на движението искаме вече да тръгнем настрани. Ръцете се дърпат заедно с ластика напред и наляво. Главата се обляга назад и надясно. Отново задържаме 5-6 секунди, след което отпускаме и сменяме страната, на която ще изпълняваме движението, за да получим максимален ефект от него. За тези от вас, които искат да правят нещо дори и в съня си, вземете си една полуцилиндрична възглавничка, легнете с основата на врата върху нея и натиснете брадичката назад. По този начин през цялото време ще декомпресирате предчлените на врата, ще разтягате мускулатурата, а за тези от вас, които изпитват малко по-голяма болка или дискомфорт, по-едри са или пък имат по-голямо заоблене, вземете изцяло цилиндрична възглавничка, за да увеличите градуса на екстензия във врата и съответно да отпуснете дискомфорта и болката изцяло. Ако ви харесват клиповете и информацията, която споделяме, последвайте за още полезни съвети.